И здравейте хора, аз съм Кипър БГ, това е Monster Kill и който гледал клипа за предупреждението. Ето, че влизаме в Омегли Random Chat Alternative, така. Клипа ще е 107 минутен. Така, сме както трябва. Снимам. България. Махна се. Кой е това? Кажи хай на YouTube. Сега че сам някакъв българин. Кой е това от Хуана? Мани го, предал някакъв. Та пак държава за първи път. Кое? От Хуана. Къде е? Остега. Къде ти е хубаво? Как го Рекорд най-мило. Чили. То пак видя го. Терориста. България. Стига бе. Кажи къде да е хубаво. Терорист. Терорист. Кажи хай на YouTube. Аре, някой няма ли да влиза? И бах, той терорист. Сега нали беше в някаква друга държава? Кой? Терориста. Не. Не беше от България. България беше. Георгия. Георгия. Кой е това? Канада. Спин. Испания, спин. Секс някакъв написа. Къв салама. Махнал. Чкики. Какво прави то са? Батички. Ей. Туркич. Видя го то. Италия. Италянец. Германец. Мънчен. Ой, бахте езици. Поланд. Кой ми запаш като някакъв... Къде беше, що не го видях? Гърция. Гърчин. Туркин. Аз пък туркин. Туркиш. Кой? Той от България. Няколко малко деченци намерихме. Как си? Момиче съм, добре. Лъжа го, че съм момиче. Как възках хора? Това е някакъв малко. Той е цигарин, брат. Пука.
Не бе, пак. Тук не се вижда. Не. Мама. Умница. България. Ай, пиши, бе. М. Гуйба. Хора, лъжим ги, че сме момичета по нещо, от тук пълно с момчета. И сега ще си дадем номера. Пиши. Кинеатка. Това откъде? Стара я сгора. Дали се пише? Остай. 089 Нет, а 299 5575. Това ми е номера. Истина, дали ще звъннат? Хора, няма да спираме клипа и да стане 7 минути да изчакаме. Ето с телефона. Щом спря да пише, набира. Да, те видя. Сега какво ще правим? Пиши, няма камера. Звъниш, че ме чуеш. Клипа вече на 7 минути и 15 секунди. Остай, аз ще кажа кога. Ой, е махната. Бе, бал съм ги в майката. Хора, отиваме в чата, защото там... Ако искаш, да спираме. Не, остай. И то пак на 23. Го излових. Да ги лъчи. Топът. Доста голям. Така не може да го оставим. Не, топът ще е голям клипа, не бе. По-да. Пловдив. Има някои хора звънат, големи са тапаци. Фащат се, звънат. Звъним защо? МФ. МФ. Сега ще ги базикаме малко. Ай, 10 минути. МФ. Ф. М. Някой звъни. Тигай. Ало! Майка Чева. Горя от репка. За кого ми звъниш? Искаш сега да бия? Путко, ще блокираме номера. Да не може да ми звъниша. Майка Чева в стата Шева. В момента та снимам в YouTube и хора, ето това... Няма се види номера. 089... 800. Затвори. Затвори пак. Ой, много са прости, бе, бахче. Остай, бе. На 14. Така. И хора, това беше от Мейт и от Monster Q. И от мен. Ще се видим следващия път.